Здравейте отново, приятели от YouTube. Върнете да посрещнем новата пратка следващия полет от Китай. Отново AliExpress. Пак е до мен адресирано. Този път, доколкото виждам, става въпрос за скрин протектори за телефони. 100 грама, $1 обявена стойност. Добре, този път добре китайца. Така. Китайца, когато е напуснал Китай, тук кога е дошло, не се знае. Така, 10-5, доколкото виждам. Също добре е опаковано. Добре е опаковано, вътре колкото виждам има защита, да не се чупат, мачкат и така нататък. Това би трябвало да са протектори за телефони. Ще се опитаме да отворим, без да нарушим вътре стоката. Надявам се да се справим. Така. Да видим. Добре. Както казах, винаги са добре опаковани. Не се шегуват. Така, стиропор. Между стиропора явно са поставени. Нещо чудно. Да видим. Да. Ще се опитаме тук да отворим. Тиксо навсякъде. Стиропор навсякъде. Сериозно. Да. Така обикновено протича разопаковането на китайските пратки. По-точно пратките от AliExpress. От eBay същата история. Кой имаме тук? Я да видим. Така. Аха. Кърпички за почистване. Да. Първа стъпка, втора стъпка. Така. Колко бройки? 1, 2, 3, 4. И сега най-важно. Какво се крие тук? Тук, както и очаквахме, протектори. Така. Също и тук. Надявам се здраве, вижте как са го опаковали. Поставили си ги между стиропорчи. Добре, перфектно дори. Така, стиропор падна на всякъде, но така е. Сега да видим самия протектор. Какво представлява всъщност? Това е стъклен протектор за iPhone. Ето тук дупчицата, ако виждате. Вижда ли се? Да. За копчето. Ето, стъклен протектор. Така изглежда стъкления протектор за iPhone. На този етап няма да го пробваме издържали, не издържали, рязани и така нататък. Но това е на външен вид един. Да видим втория. Как е? Окей ли е? Добре се. Защитна лента. Добре. Тук също. Този не е счупен. Жалко. Дано и следващите не са счупени. Следващия по-точно. Този е здрав. Както се казва, война без жертви не може. Честа практика е това, между другото. Обикновено такива неща, протектори, LCD, тъчскрини,
Всичко, което е свързано с стъклено производство или стъкло, винаги може да има жертви. Ето този, както виждате, е счупен. Сори, но това е положението. Нищо. Нормално. Това е за днес. Надявам се, че съм ви бил полезен и ви е било интересно. Очаквайте следващите клипове, следващите пратки. Чао, чао! Абонирайте се за канала ми и слагайте лайкове. Чао! До нови срещи!